Как да разбера, че той има чувства към мен? Не мога да го разбера, той се крие, не ми вдига телефона, не ми отговаря на съобщенията. Ако един мъж постъпва по този начин с вас, той точно и ясно ви показва, че не е заинтересован. Колкото и да е болезнено това нещо, колкото и болезнено да звучи, надявам се да ви спестя много време и енергия, отделяйки към този мъж. Защото мъжете, когато искат една жена, те показват всячески това чрез времето си, чрез действия, думи, показват привързаност. Дори все още да не са влюбени във вас, мъжете винаги показват, че ни искат. Дами, бъдете само и единствено с този, който ви показва. Най-вече чрез действия, не само чрез думи, но и чрез действия, че искат да бъде с вас. Мъжете говорят много точно и ясно. Слушайте какво той ви казва.